Хора, получих най-яката пиар пратка на света. 2 парфюма от Orbico Beauty България на Pepe Jeans и сега ще се виждам с Петя, за да мога да й подаря единия. Какво си ми подготвил? Искам да си затвориш очите и да си сложиш и така ръцете напред. Не, смисъл нищо, не виждам и са отворени, но добре. Айде вече можеш да видиш. Аз гледам този парфюм, навсякъде го рекламират и чух супер готините неща, исках да го пробвам. Човек изглежда уникално. В моята дамска чанта има обикновените неща. Това не е за пиене, това си е за пръскане. Маля, уникално. Така, аз все още не съм помирисал мъжкия, така че искам и него да го видя. Нападение! Маля, мирише уникално. Най-якият парфюм, който съм имал за лятото. Искам отново да благодаря на моите приятели от Orbico Beauty България, защото тия парфюми са наистина уникални, миришат топ. Така че, айде! И са супер